приведеш в съществувание, да го оживиш чрез Святия Дух. Амин. То си казал, че ще извършиш нещо за Бога и ти го извърши. Амин. Не бъди християнин само на приказки, нека слава да бъде на Бога. Защото, знаете ли, чуйте, много вярвам в Христос. Братко, сестро, искам да ти кажа нещо. Днес, чуйте това слово, чуйте. Много вярвам в Христос. Много. Но какво пише в словото? Мнозина са призвани. Мнозина. Всичките са призвани. Амин. Няма турци, няма араби, няма мисионари, няма никой няма. Всичките са призвани, казва мнозина. Но накрая завършва с нещо друго. Какво завършва? Малцина. Малцина са избрани. Кажи, аз съм от малцината. Аз съм от малцината. Кажи, аз съм от малцината, които съм избран. И кажи, аз вярвам, че моето име е записано в книгата на вечния живот. Отдай слава на Бога. Амин.